решават какво да бъде финансирането на Центъра за временно настаняване на бездомни хора. Променя се редът за ползване на зелената зона в Стара Загора. Как? Новините след малко. Повече от половината икони, рисувани от деца благотворително, намериха купувачи. Изложбата остава до 8 май. Добър вечер! Вие гледате новините днес на телевизия Загора. Центърът за временно настаняване на бездомни лица да премине като делегирана държавна дейност. Такова предложение ще гласуват съветниците на предстоящата сесия. През студените месеци Центърът приюти 19 души без дом, като им осигури подслон, храна и грижи. Още по темата в следващото видео. На предстоящата сесия Общинския съвет Стара Загора трябва да даде съгласие Центърът за временно настаняване на бездомни лица да премине като делегирана държавна дейност от 1 юни. Тази зима Центърът подслони 19 души бездом, след като Общината осигури финансиране. По различни причини през последните години се наблюдава значително увеличаване на броя на лицата, които временно или трайно са останали без дом и доходи и се нуждаят от социално подпомагане, пише в предложението до Общинския съвет и се припомни какви стъпки са предприети, за да може да функционира центърът. Центъра за временно настаняване, вие знаете, че ние правим опити от 2014 година да го разкрием като делегирана държавна дейност, което на този етап не се е случило. В края на 2014 година имаше едно решение на Общинския съвет за неговото разкриване като такава дейност от 1 януари 2015, което на практика не е изпълнено. Това наложи в рамките на този зимен период, значи говорим декември 2015 и първите три месеца на 2016 година, центъра да бъде разкрит и да функционира като услуга, която беше финансирана от общината. От 1 април той е затворен, тъй като неговата необходимост в момента отпадна. Не говорим за ниски температури или хора, които нямат вариант да бъде решен проблема. Но така или иначе, ние правим своите постъпки с това решение, което внасяме сега, за да вземе Общински съвет Стара Загора, да бъде разкрит от тук нататък центъра като делегирана държавна дейност, за да не се налага през новия зимен период Община Стара Загора да продължи да финансира услугата. Разкриването на тази социална услуга в Стара Загора е дейност, заложена в Общинската и в областната стратегия за развитие на социалните услуги. Променят редът за ползване на зелената зона в Стара Загора. Улица Хаджи Димитър Асенов става еднопосочна, но само в участъка от Христо Ботев до улица Августа Траяна. Променя се и режима за кратковременно платено паркиране по някои улици в Стара Загора. Вижте подробности. Нови места за паркиране ще бъдат обособени в участъка от улица Генерал Гурко до булевард Цар Симеон Велики, от булевард Цар Симеон Велики до улица Свети княз Борис, от улица Свети княз Борис до улица Цар Калоян и в участъка от улица Цар Калоян до улица Генерал Столетов. Режим за кратковременно платено паркиране се въвежда и по улица Лубор Байер в участъка от митрополит Методи Кусев до улица Захари Княжески. Места за паркиране се изграждат и по улица Хаджи Димитър Асенов в участъка от Христо Ботев до генерал Гурко, от генерал Столетов до Васил Левски и от улица Васил Левски до Боруйград и в участъка от Боруйград до улица Августа Траяна. Промяна настъпва и в определените места, забранени за паркиране. Това са източната активна лента по улица Хаджи Димитър Асенов по посока на движението, в отсечката от Христо Ботев до генерал Гурко, отсечката от Цар Симеон Велики до Свети княз Борис. Изменят се и определените места, забранени за паркиране, от които неправилно паркираните автомобили ще бъдат принудително отстранявани. Това са южната активна лента по Лубор Байер от улица Захари Княжески до булевард Митрополит Методи Кусев. Източната активна лента за движение по Сава Силов от улица Генерал Столетов до улица Цар Калоян, източната активна лента по улица Хаджи Димитър Асенов от сечката от Христо Ботев до улица Генерал Гурко и източната активна лента по улица Хаджи Димитър Асенов в отсечката от Цар Симеон Велики до Свети княз Борис. Паркирането в зоната за кратковременно платено паркиране трябва да се извършва при условията, указани с пътните знаци и указителните табели при спазване на закона за движение по пътищата, напомнят от общината. Предложение с 27 имена на улици в квартал Лозенец ще бъде подложено на гласуване на предстоящата сесия на Общинския съвет следващия четвъртък. Предстои съветниците да обсъждат и предложението за именуване на улици в квартал Индустриален в село Казанка и предложението е направено от председателя на Постоянната комисия по култура, туризъм и вероисповедания Милена Желева.
Предложение с 27 имена на улици в квартал Лозенец ще бъде подложено на гласуване на предстоящата сесия на Общинския съвет, става ясно от дневния ред, публикуван в сайта на администрацията. Предложението е внесено от председателя на Постоянната комисия по култура, туризъм и вероисповедания, а предложените имена са разгледани и одобрени от експертите на отдел култура и главния архитект на Община Стара Загора. На територията на квартал Лозенец много от гражданите, които бяха с учредено и реализирано право на строеж, закупиха своите места и последва необходимостта от издаване на административни адреси, за което има подадени заявления в Общинска администрация, се казва в предложението. Сред имената на улици, които ще бъдат подложени на гласуване, са Върбинка, Гугинка, Ружа, Бял Равнец, Омайниче, Тинтява, Акация, Момина Сълза, Минзухар, Городцвет, Звездопад и Прохлада. Съветниците ще гласуват и предложение за улица Развитие в квартал Индустриален, както и имена на улици в Старозагорското село Казанка. 150 служители от всички структури на Общинска администрация в Стара Загора ще участват в пролетно почистване. То ще обхване района около Стария Чинар в квартал Бедечка и терена от Аязмото, разположен на север от стадион Берое. Почистването ще започне в 14 часа утре. От общината е създадена организация за гражданите. Във всички административни бюра те могат да получат чували за събиране на отпадъци. Пълните чували трябва да се поставят до контейнерите за смет, откъдето ще бъдат извозени от колите на почистващата фирма Залба. 60% от иконите, рисувани от деца в рамките на благотворителна изложба в художествената галерия, са откупени. Парите ще се използват за ремонт на сградата към храм Света Троица, в която се помещават две неделни училища. Според готов архитектурен проект, общата сума за изпълнение на проекта е 30 000 лева. 60% от иконите, рисувани от деца, изложени в благотворителна изложба в художествената галерия, вече са откупени. Иконите са рисувани от децата от Примитрополитското неделно училище Свети Игнатий Старозагорски и неделното училище при храм Света Троица, които посещават ателието по иконопис към църквата. Втора година 57-те деца събират нужните 30 000 лева за ремонт на сградата към храма, в която да се помещават двете неделни училища. Изложбата включва иконографски произведения на децата, които показват тяхното развитие за една година и усъвършенстването им като бъдещи творци на християнско изкуство. По специалната банкова сметка са постъпили 1000 лева от ТЕЦ Марица Исток 2 в подкрепа на каузата на децата. Началото на кампанията е поставено с първата изложба на икони, нарисувани от малките иконописци през миналата учебна година, от която бяха събрани близо 8000 лева. Изложбата остава в галерията до 8 май. Лазаров ден и цветница празнуваме тази събота и неделя. Това са най-цветните и приятни пролетни празници, които винаги са в седмицата преди Великден. Какви са обичаите и колко са имениците тези дни? Събота на Лазаров ден в община Стара Загора ще празнуват 56 мъже с име Лазар, 2 с име Лазарин и 8 даме с име Лазарина. Православната християнска църква посвещава този ден на Лазар, когато Исус Христос възкресил на четвъртия ден след погребението му в знак на благодарност за проявеното от него гостоприемство. Нашия народ нарича празника Лазар, Лазарица или Лазарова събота. В празничния календар той има подвижна дата, взема винаги съботата една седмица преди Великден. На самия Лазаров ден, рано сутринта, пременени в нови и чисти момински носи, закичен звенци и свежи китки, лазарките тръгват на групи по махалата да обикалят селските домове. Цветница пък е на 24 април тази година. Имен ден празнуват всички семена, произлизащи от цветя, билки и дървета. Цветница е един от най-големите християнски празници през пролета. На този празник се отбелязва тържественото влизане на Исус Христос в Йерусалим. Освещават се върбови клонки, символизиращи палмовите клонки, с които е бил посрещнат Христос. В пъстрия букет за празника Цветница в неделя има огромно разнообразие на именици с имена на цветя. Най-много 977 са дамите с име Русица. След тях 638 носят името Маргарита. От цветните мъжки имена най-много 212 са Цветан, 193 носят името Здравко. Красивите български имена пък Ружа носят 21 дами, а Глика само 6 жени. Сега към спортните новини. Берое отпадна от борбата за купата на България след ново поражение от ЦСКА.
Старозагорци загубиха на българска армия с 0-2 в реванша и така приключиха участието си в надпреварата. За домакините точни бяха Николай Йорданов и Николай Цветков, които оформиха резултата още през първото полувреме. Наказаха наставника на баскетболният отбор Берое Любомир Минчев. Дисциплинарно административният съвет на Националния баскетболна лига наложи парична глоба на старши треньор на зелено-белите поради две технически нарушения, последвала дисквалификация в двобоя срещу академик Бултекс 99. Вижте още. Треньорът на баскетболния отбор Берое Любомир Минчев бе наказан от дисциплинарно административният съвет на Национална баскетболна лига с парична глоба. Санкцията бе наложена поради отсъдени две технически нарушения и последвала дисквалификация в срещата срещу академик Бултекс. Двобоят се игра на 16 април в Перущица и Берое победи съперника си с 91-84. Според решението на комисията, базирано на доклада на Стефан Станев, наставника на зелено-белите трябва да плати парична глоба в размер на 700 лева за извършените нарушения по време на срещата. Такива са новините днес. Подробности може да следите на сайта ни zagoranews.bg. Приятна вечер, дами и господа!